Здравейте и добре дошли на моя канал Divine Time с диабет тип 1. Аз съм Ива, а това пространство е за вас, за споделяне и подкрепа на всички родители, грижащи се за дечица и подрастващи с диабет тип 1. В днешното видео искам да разкажа малко повече за разликата между диабет тип 1 и диабет тип 2. Така че, ако се интересувате или искате да споделите малко повече за това състояние с ваши близки и познати, останете с нас, защото ще бъде интересно. Започваме, като първо ще ви разкажа за панкреаса и неговата функция в нашия организъм. Панкреасът, или още така наречената задстомашна жлеза, има две основни функции в нашия организъм. Едната е екзокринна, която е свързана с храносмилането и това как ние да обработиме въглехидратите, мазнините, протеините в съответните им съставни части, за да може тялото да се захрани с тях. А другата функция, за която всъщност сега ще си говорим, е ендокринната, която е свързана с отделянето на хормони и по-специфично ще ви обърна внимание на два хормона. Единият е инсулин и противоположния на него глюкагон. Инсулинът е хормон, който се отделя и се произвежда от бета-клетките, които се намират в панкреаса, в едно местенце, наречено Лангерхансови острови. Наречено е така в името и на неговия откривател Лангерханс, който благодарение на него всъщност се разбира много повече за състоянието диабет тип 1. Благодарение на това откритие. Каква е функцията на инсулина като хормон? Неговата функция е да понижава кръвната захар. Как я понижава? Като отключва клетките. Ето тук на тази снимка съм извадила, за да видите и нагледно какво представлява. Всяка клетка има рецептор, като представете си го, това е една ключалка. Инсулинът е ключът, който успява да отвори тази ключалка, за да може вратата на клетката да се отвори и да приеме съответно глюкозата. Защо е важно това да се случи? Защото глюкозата е енергията, горивото, с което нашето тяло всъщност се захранва. Има енергия, за да могат всички органи и всички функции в тялото ни да се извършват и да се случват безпроблемно. В противен случай, ако ние нямаме това гориво в клетките си, нямаме енергия и знаем до какво би довело, до един фатален изход, защото тялото има нужда от това. Така че не е достатъчно просто храната да я приемаме в себе си и да я храносмиламе. Напротив, това е чудесно да избираме подходяща храна, но много по-важно е след това хормона инсулин да може да отключи клетките и да могат те да се захранят с ето тази глюкоза вследствие на храната. Така, глюкагона. Глюкагона има обратната функция на хормона инсулин, а именно да повиши кръвната захар. Защо се налага да се повишава кръвната захар? Защото понякога тялото не е приело достатъчно храна, нямаме тези хранителни вещества, които да произведат глюкоза в нашето тяло и да се захраниме. И за това ни трябва един орган, който всъщност да складира глюкоза, когато има в излишък, за да може да се освободи в период на нужда. И това е черния дроб. Черният дроб складира излишната глюкоза, за да може в състояние на такава нужда да я отдели. Той я отделя в следствие на хормона глюкагон, който пък се отделя от алфа клетките в панкреаса. Надявам се до тук да не е много сложно, но с две думи, ако трябва да обобщя, основната функция на панкреаса, те са две. Едната е екзокринна, свързана с храносмилането, а другата е ендокринна, свързана с хормоните. Инсулин, като този, който понижава кръвната захар, и глюкагон, този, който повишава кръвната захар при нужда.
Сега ще се върна малко повече да ви разкажа за двете състояния на тип 1 и на тип 2, като ще започна с тип 1. Тип 1 е състояние, в което организмът, собственият ни организъм, унищожава бета-клетките, които, както си спомняте, произвеждат хормона инсулин. Те го отделят. И какво се случва, когато нашето собствено тяло унищожава тези така важни клетки? Няма инсулин. Тялото не произвежда инсулин, колкото и ние да имаме прием на храна без инсулина, обаче тази храна е приета, обработена от ензимите и от храносмилателните сокове, след това и в тънките черва. Тя се отделя в нашата кръв, в кръвопотока, като глюкоза, готова вече да захрани клетките, но защото инсулина не е там, всъщност клетките не могат да я приемат. Така че всъщност клетките ни остават гладни. Дори и ние да сме се нахранили обилно с всякаква полезна или високо въглехидратна храна, всъщност ние сме гладни. Какво става, когато имаме прекалено много глюкоза в кръвта, а не в клетките, където трябва да бъде? Разбира се, две неща се случват. Тялото разбира, че нещата не са както трябва и веднага се опитва да изхвърли излишната глюкоза, като се започва често уриниране, силна жажда. Едновременно с това пък се включва и обратната функция на този хормон, който ви казах, глюкагон, защото пък клетките имат нужда от енергия и той автоматично активира този спасителен режим, в който веднага трябва да се отдели още глюкоза, за да може тя да влезе в клетките. Ама то инсулина като го няма там, всъщност дори да се отдели още повече глюкоза, това няма да свърши работа. Няма го ключа, за да се отключат тези клетки. И всъщност така се получава, че тялото се насища с прекалено много глюкоза. Започва се едно рязко отслабване, липса на енергия, може да се срещне и замъглено виждане и това нещо обикновено е финалния стадий преди диагностицирането с диабет тип 1. Състоянието вече в третия стадий се развива бързо, рязко и е изключително ключово. Ето тук искам да подчертая превенцията и колкото се може по-бързо да се потърси лекарска помощ, специалист, да се направят изследвания, да се вземат мерки на време. Защото следващото състояние всъщност е кетоацидозата, която е и живото застрашаваща. Всъщност ние така открихме за жалост при нас на Георги състоянието точно по трудния начин. С кетоацидоза, състояние, което изискваше след това период в интензивното отделение, за да може тялото да се възстанови, всичко да се регулира и така. Казвам го и го подчертавам, защото колкото повече знаем за това състояние, колкото повече споделяме и се информираме, не с цел да се плашим, а с цел просто да знаем и превенция, разбира се, по този начин. Ако знаем по-рано, може много неща да бъдат те няма да могат да бъдат обратими, защото автоимунните състояния, дори да се хване в много ранен етап. Това е такова състояние, което тръгнали да се случва, не може да се възвърне. Поне на този етап не съм срещала информация, в който да може тялото да не атакува бета-клетките. Тоест, ето тази автоимунно състояние всъщност да бъде ревърснато, да бъде преобърнато. Разбира се, аз съм оптимист, смятам, че с времето, с технологиите, нещата ще се развиват още повече и ще имаме всякакви нови възможности в бъдеще, но на този етап това състояние на диабет тип 1 изисква доживотен прием на инсулин, като той се случва или чрез инсулинови писалки, инжектирането му в тялото, или с такива апарати, наречени инсулинови помпи, които също се зареждат с инсулин, но не е необходимо многократно обождане,
обождане, което в рамките на зависимост от самата помпичка, в рамките на няколко дни тя впръсква нужния инсулин прямо схемата в организма. Така че имаме много различни вече подобрения в технологиите спрямо това, което е било едно време, и това е наистина изключително важно за хората с това състояние. Така, състоянието на диабет тип 2. Каква е разликата му? И всъщност какво означава инсулинова резистентност? Означава, че нашето тяло, панкреаса, произвежда този хормон, но клетките не се отключват. Тоест, дори когато имаме хормона в рецептора, инсулиновия рецептор, готов да отключи, всъщност той не може да отключи клетката. И по този начин отново глюкозата не влиза. Разбира се, тук наличието на инсулин е по-добрия вариант, защото до някаква степен този хормон се произвежда, този хормон се отделя и единствено самата клетка е тази, която не може да бъде отключена и не го разпознава като ключ. Какво може да се направи тук? Ако се хване на време, ако се спазва подходящ хранителен режим, спортен режим, даже нещата могат да бъдат напълно обратими и всъщност въобще да не се стигне до инсулинова зависимост. Иначе в случаите, в които е необходимо, те могат да се третират дори и с медикаменти. Не е необходимо за всеки един от стадиите на диабет тип 2, не е необходимо прием на инсулин, както при диабет тип 1. Там е абсолютно задължително, необходимо и живото спасяващо, защото няма ли прием на инсулин, всъщност няма енергия в клетките. Докато при диабет тип 2 това нещо може да бъде подпомогнато с медикаменти, разбира се, с смяна на хранителен режим, с спорт и по този начин съответно тялото да се самоизлекува, да се подобри или да се подпомогне за приемането на този така важен хормон инсулина. Така че ако мога да обобщя, най-общо казано, диабет тип 1 не е в следствие, защото някой е прекалил с захарта, хранил се с джънкфуд и не е имал добър хранителен режим и затова сега получава диабет или заседнал начин на живот. Не. Диабет тип 1 е автоимунно състояние, което се проявява. Все още причините са неясни, може да е свързано с вирус, може да е наследствено, може да е свързано с средата, така че медицината в това отношение не е категорична кое е това нещо или кой е този вирус точно, който го активира, но каквото и да е факт, че състоянието е автоимунно, собствените клетки се унищожават и ти не можеш да произвеждаш инсулин и е необходимо доживотна инсулинова терапия, поне на този етап. Докато при диабет тип 2 нещата са различни, има производство на инсулин, абсолютно е възможно в зависимост от стадия, разбира се, нещата да бъдат обратими, ако се хванат на време, ако се спазва подходящ хранителен и спортен режим, всичко да си тръгне както трябва. И защо го казвам това? Още веднъж искам дебело да подчертая. Ключово за добрата превенция, доброто рано диагностициране и не живото застрашаващото състояние на кетоацидоза е тази информираност. Аз лично като родител и като майка не знаех. Не знаех за разликата. Имах вярването, че диабета е просто захарен диабет, който означава, че имаш неправилен хранителен режим и разбира се, че тялото ти в един момент ще спре да може да обработва толкова много захар, но не е така. Не е така и моля ви, не се притеснявайте да питате, да разбирате, да споделяте, да търсите информация, защото това може да спаси нечий живот. И така,
Благодаря ви, ако видеото ви е харесало, ако ви е помогнало, ще се радвам да харесате, да се сабскрайбнете за моя канал и по този начин ще разбера, че моите видеа всъщност ви помагат, има смисъл от тях и ще продължавам да търся и да споделям информация и съдържание, което би ви било от полза. Така че благодаря ви още веднъж и ви пожелавам никога да не се чувствате сами, а винаги да знаете, че вие сте обичани и вашите деца